Здравейте хора, днеска ще играя на Ice. Игра, която не съм играл от преди 10 месеца. Не съм я докосвал, нищо не съм правил на нея. И да, днеска ще играем на нея. Като цяло, да, но мога да се припомням там неща, да. И да, ако ви харесва видеото, абонирайте се с камънката и оставете лайк. И да, буквално преди 10 месеца беше първото ми и последното видео на Ice. И сега мисля повече да снимам на нея. Тъй като, да. Да, хора, абонирайте се и за този канал, и за този наистина. Ви моля, защото тези трябва да стигна и тук поне 50 абоната и да. Нали, както знаете, когато качих първото ми видео на Ice, буквално беше, как да казвам, ако загубя, ям такис. Но както прочетохте сега в заглавието на това видео, се казва ако загубя, ям лют Доритос. Да, хора. Така че хора, да. Буквално, нека винко съм преди 10 месеца. И здравейте хора, днеска ще играем на Ice. Да, хора. Омага. Тъй като Омага. я играя от телефона. Омага. Днеска. Чакай, сега ще направя една пауза. Ще направя една пауза тук, да. Да, днеска. Ако победя, на хард и на екстрем, за да събера супер много пари, и да мога да играя там с Чарли и другите чудовища, като добро момче, гудбой. Да, хора, абонирайте се и оставете лайк, защото няма да има видео в неделя, разбрахте ли? Добре, сега нека започваме. Това буквално Гол! Да. И хора, сега ще ви покажа нещата, които имам в момента. Това, вече разбрахте. Ям дори ако загубя. Миналия път загубих на хард. И да. Ако спечеля, имам опция да изям помер. По време да ям, може да си го ям. Вафли. Круасан. Милка. Някакъв шоколад. Орео. И за напитка един фрустия, което е чай. И да. Така че хора, аз вече няма пърфена да започвам и време да започваме вече. Така и Ice. Тая игра не съм я пипал от много време. Започвам. Тая игра от наистина много време не съм я пипал. Наистина много време не съм играл. От много време. Прекалено много. Буквално 10 месеца си е. Много. Окей, още 3 ви остават. Толкова се прави тук. То буквално 6 труби, всичките са долу. Буквално всичките са тук първи етаж. Опа! Няма нищо, без да искам просто. Така.
О, нека си спомним колко бавна беше тогава. Колко бавна беше тогава, добре. О, майко, дърта бабичка. Буквално като дърта бабичка. Ама всъщност на екстрем ще видим. Ако изобщо успея да стигна до там. Rate us. Later. Rate us, окей. Абе, отново later, тук, later, collect. Само реклами. Добре, хора, направо преминаваме към Easy. Да. Easy. И да. Време. За Easy там бяха 12 турбини, нищо сложно. Така. Всичко е проверено тук. Взимам кото. Айде. О, добре. Око. Тя вече на етажа. Чакай, колко бързо беше всъщност? Добре, не е чак толкова, Така като гледам, не е чак толкова. Майко. Така. Охо. Аз се чувам. Между другото това... Та игра понякога ме напряга. Наистина, защото... Или все пак е страшна и да. О, не. О, тук ще ми даде око. Ако го пусна това. Окей. Тя мина около мен. Добре, къде е? Вляво е. Най-после, бе. Така, аз повече тук се смехна това. Ох, не, просто не. Така вземам от сейфа ключа. Окей. Мога да си хода. Какво? Какво беше това? Какво? Хора... Окей.
Без коментар съм. Това никога не ми се е случило наистина. Това наистина никога не ми се е случвало. Добре, хора. Преминаваме към нормалното, направо ми е сложено. И така или иначе вече ще ми е по-трудно, защото са 20 турби. Да. И аз вече лека по лека почва да се притеснявам. На хард вече не знам. Оле, помня какви глупости съм правил там. Помня какви глупости съм правил на хард. Кога снимах на видеото. Първото си видео. Помня какви глупости съм правил на хард, човек. Загубих по такова начин, няма да ви кажа думата. Айде, ето. Направо си дойде тук. Опа, без да искам. Оу, близо, тук е пред вратата. Мисля, че е пред вратата, не знам. Да, то се усеща. Окей. Мале хора, между другото, пишете долу в коментарите докъде сте стигали, ако играете играта. Добре, 6 турби. Така, сега, винаги, то вече е ясно, че е при мен. Чакай, къде отиде? Ох, на горния етаж ли? Аз трябва да отида там, нищо, ще рискувам. Ох, майко мила, Уата! Оле, човек, това беше толкова близко. Това беше толкова близко. Защо бе? Мазето ми беше най-лошият спомен някога. Мазето просто това... Мазе... За малка загуба на нормал, човек. Аз не мога повярвам. Между другото, не мога ли да е джукна така? И аз да изтичам така. Тя ще се затвори вратата и да ще остане там завинаги. Не ми кажа, че може... Хора, се пробвали на хард. Да се пробвали. Кога това ще ми е безплатна победа? Но тя е тука, бе, тука. Тя се разна само за една секунда. Добре. На къде отида? Към мен. Към мен ли отида? Окей, ама няма да... Няма да рискувам. Няма да рискувам.
Лешко. Ох. О! Добре, качих се в втория етаж, човек. Ух. Мале, наистина това ме напрегна този рунд. О, щом нормално ме напрегла, това означава, че хард вече... Хард... Не знам. Оле, мога да отида... О, тук имаше един като портал. Аз можех да отида там. О, 2 торби буквално. Окей. Ух. Махна се. Мали са хора, искам... Само се моля да ме телепортира там. Моля се. О, добре. Добре. Тя е точно тук. Добре, тя е точно тук. И са. Добре. Това е. Абе, бихко. Добре. Така, сега време за хард. Оле, хора, аз съм бахти забрал. Но... Чай, аз забравих да ям. Добре. Бих първото, което ми обади. Мисля да се избера. Аз мисля да се избера това милто. Ама, човек, това, но аз наистина го забравих. Ох, добре, отворих. Ма то се разтопил. Това се разтопил, бе. Ще се гърна, ако го пишете. Добре, второто нещо, което ще избера ето това. Е тази вафля. Черноморец. Айде една черноморец. Не съм го отворил перфектно. Но... пак става отворено, бе. Отворено се.
Добре. Аде бе. Какво става? Але! Аре бе! Добре. Просто и хора към последното нещо, което е просто чай. Да. Добре. Време е за хард. Тук са 60 изям Доритуса. Тук са 60 изям Доритуса. И са тук. Защото тук ще ми трябва сигурно 30 турби. Защо бе? 30 турби! 30 турби! Ми ще трябва да се мъча. Добре. Така. Опа, отваряш се, бе. Добре. Ти си тука. Добре, къде? Оля, защо е толкова бърза? Не, знаеш какво? Искам да отида в музето. Искам да отида в музето. Добре. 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 Надявам се да се представя по-добре от когато играх хард преди. Добре. Още 20 турби.
Това е моят момент. Буквално 15 книги ми остават. Такова да е, турби. Добре. О, много малко ми остават наистина. О, сериозно ли? О, мага, човек! Ух! Мали човек, това толкова сме страстира. Добре. Или сега, или никога. 9 турби ми остават. Абе! Не! Не! За малко! За малко! За малко, бро! Не! Стила не му повярвам. Вилто. Добре. Умрях на хард отново. Което беше и когато снимах за първи път. Но много по-добре се справих от когато снимах първия път, наистина. Можех да го мина, човек. Това предизвикателство можеше да го изпълня. Не, Nightmare ще ме спре. Екстрел ще ме спре просто. Хора, буквално трябва сега да ям Доритос. Лют Доритос. Дойде времето накрая. Все пак. Оле! Знаете ли какво ще направя? Сега ще пусна първото видео,
Ще пусна първото видео, когато съм го правил. Аз го пропуснах. И сега. Ама нещо тук са. Добре. Време да пусна края. Искам края. Айде, аз. Фокусирайте, изчакайте. Не! Айде да се отворя боричка. Не! Как? Моля, мирише на... Влезе в стая! Не! Не! Не. Преди. Таки, сега. Доритос. Здравей! 3-2-1. Почва. Добре, хора. Това ще бъде от видеото. Чао. Буквално не очаквах да влезнем в стая. Значи, сега ще кажа всичко. Тя Малко почна прегалих. да кемпи и въпреки това също така тя Окей, лютер вече. Лютер. после отворих вратата, тръпнах се назад и тя влезе в стаята. Хора, не правете като мен никога. Просто се фокусирайте, изчакайте. Аз просто исках да отида на там. Не знам кое е ваше дясно, но сигурно е вашето дясно е на там или... Да, моето дясно е на там. И да, така може да приключи видеото. Така че, хора, исках да отида на там. И аз напред е така наляво да се кача на третия етаж. Е така лъп, да се пренеса, да ограбя всичко. Да взема ключът, да отида обратно долу в мазето, да отключа стаята, да взема там двете или трите турби. Понякога има 2, 3. И да. Така че, хора, така може да приключи видеото. Това нямам думи. Нямам думи как влезна в стаята. И хора, нямаше как да я джукна. Пате! Вижте сега, слушайте. Ако я бях джукнал, буквално щях да затворя вратата. Тя щеше да си остане там за винаги. Да си мина играта по-лесно. Ама хора, това ще бъде от мен. Чао! Да. Това ще бъде. Абонирайте се и чао!